Здравейте, скъпи приятели! Ето, че настъпи часът на песни за душата. Аз съм Миглена Хаджипенчева и в този момент поемам ролята на любезен домакин и сърдечно ви каня в света на старите градски песни. И днес тук при нас основната тема ще бъде любовта. Тази, заради която са написани и изпяти хиляди песни. За нея ще пеят и днешните участници в предаването. По-голямата част от тях познавате, защото те са сред редовните участници в фестивалите и шампионатите на музикални празници Еврофолк. Участието и представянето им на ниво в конкурсните програми, на тези форуми им осигурява място в песни за душата. Ето кои изпълнители ще гледаме и ще слушаме в рамките на тази наша телевизионна среща. Днес песни за душата ще започне с изпълнението на Валентин Вълчев от град Мездра. След него очаквайте и песните на Иваничка Делчева към клуб на пенсионера Втора младост, град Велико Търново. Значителна част от днешната ни среща ще отделим и за песните на група за градски песни Ретро Ритъм от град Дебелец. Накрая ще завършим с песента на смесен хор Маргаритките, град Враца. Сценарият вече е ясен. Сега е време да прозвучи първата песен за днес. Започваме с изпълнението на един солов изпълнител. Неговото име е Валентин Вълчев и е част от група за стари градски песни Мездрея. И този състав е имал неведнъж участие при нас в песни за душата, но този път ще слушаме само господин Вълчев. Ще чуем песента на Лей и Яно, изпълнена на сцена Охлюва в Бургас. Едно от местата, на които се проведоха конкурсите от таз годишното 8-о издание на Световният шампионат по фолклор World Folk 2018. За тебе, мила Яно, мислам спожда. Свят широке, мила
земя се не мери. Сал за мене място яно, не ще се на мери. Сал за мене място яно, не ще се на мери. След песните на господин Валентин Вълчев, сега нека да чуем още две солови песни. Те ще бъдат в изпълнение на госпожа Иваничка Делчева. Дамата е от Велико Търново и пее към група Втора младост с ръководител Станимир Демирев. Днес ще чуем госпожа Делчева с две руски песни, на които тя е почитател и ги изпълнява наистина затрогващо. Записите на изпълненията са от тазгодишното 22-ро издание на Старопланинският събор Балканфолк. Русское поле,
Специално място днес в Песни за душата ще има и за група за градски песни Ретро Ритъм от град Дебелец. Този състав участва за първи път в Черноморски събор Еврофолк в дните на тази годишното издание на музикалният форум през месец септември в Китен. От журиращата комисия на фестивала Ретро Ритъм бяха отличени с лауреатско звание, първа степен и първа награда Златен Орфей в категория Стари градски песни. Ръководител на състава е госпожа Мария Бачварова. И така, нека да чуем как звучи Ретро Ритъм. Рома и шея.
това заминава и аз ти махам със ръка. Ще се върнеш ли при мене? Ще се върнеш ли, кажи? Влака тръгва, заминава и аз ти махам със ръка. Ще се върнеш ли при мене? Ще се върнеш ли, кажи? Пиши ми, па макар и да ме лъжеш, само едно не дей ми писа, че е свършено с нас. Пиши ми, па макар и да ме лъжеш, да страх, да нямам сили по те, бе мой любими чеса, но те обичам аз. Да страх, да нямам сили по те, бе мой любими чеса, но те обичам аз. Тази кървава роза, която ти ми дари, вечно тя ми напомня за теб и минали дни. Тази кървава роза, която ти ми дари, вечно тя ми запомня за теб и минали дни. Пиши ми, па макар и да ме лъжеш, само едно не дей ми писа, че е свършено. Бе мой любими чеса, но те обичам аз. Да страх, да нямам сили по те, бе мой любими чеса, но те обичам аз. Ще ви помоля да се представите. Казвам се Мария Бачварова и съм ръководител, художествен ръководител на група за градски песни Ретро Ритъм към читалище Дебелец. Нека да научим повече за Ретро Ритъм. Кога е създаден? Ами, да ви кажа, 25 години има вече, от които 20 години ги ръководя аз. При това ги е ръководил един много добър специалист, който почина. И след това ги поех аз малко със страх, защото той беше от оперетата човек. Господин Краев, много добър акордеонист и от оперетата беше. Аз просто един изпълнител, който и аз свирех на акордеон и ги поех така малко плахо, но се справихме дори още първата година, която беше и закриваща за, в Велико Търново за Белите ружи. Ние взимахме най-голямата награда
И това ми даде някакъв тласък ли сили да се прибори и тръгнахме много добре напред. И след това, където и да отидем, се вземахме първи награди, специалните награди. Какъв репертуар изпълнихте тук? Кои песни изпълнихте тук? Песен за звездичката. След това влака тръгва, заминава. И китарата пее. И накрая Сред рози родена. Това са все стари градски песни. Да, това са стари градски песни и това са едни от първите песни, които просто възобновихме. Така ни се прииска и възобновихме от първите една-две години, които сме пяли. А сега имаме много разнообразен репертуар. Имаме 11 авторски песни, но просто тази вечер нямахме включена такава. В старите градски песни внасяте ли промяна при изпълняването им? Променяте ли аранжимента? Да, променяме. Например, Сред рози родени, тя е една от първите ни песни, пяхме цялата група. Сега реших така да я направим с солисти и наистина, че стана красиво. И тя добре звучи, весела е и се приема от публиката. Според вас, на какво се дължи успеха ви? На какво се дължи ли? Ами просто ние всички сме такива, всички момичета. Момчетата са съвсем отскоро, даже то се личи, излизат още с текста. Ни го знаят много добре. Ами личи се по това, просто всички обичаме сцената, но доколкото ми се струва и сцената обича нас. Да. Честича ви наградата, която получихте, радвате ли се? Просто не съм очаквала. Да, много се вълнувам, много се радвам. Наистина е това голяма награда, но смятам, че и заслужаваме.
След тези прекрасни емоции, които ни подариха с песните си представителите на група Ретро Ритъм, сега се налага да си кажем довиждане. Отново ще се видим точно след седмица време. До тогава, приятели!